and we'll have 3 minutes on the clock. Натки е по-агресивно. Добре. Дай през краката. По-тежко през краката. Дай вари напред си краката още. Добре. Натки е хизагери през краката. Локик хизагери, дай. Още. Добре! По-силно! По-силно върви напред! Добре. Още по-силно, готова е! Тя се сгъна. Сгъна се. По-силно! О! Дай, върви напред! Не остане! Върви напред! Точно така! Върви! Айде! Така трябва да вървят нещата. Така трябва да вървят напред нещата. That's a half point for the white corner for an uppercut punch. Дай, върви напред! Не остане! Не оставайте как, върви напред! С лявата ръка повече. Върви напред! Добре. Тук трябва да се върви напред. Разреши ли какво става, брат? Здрасти, Иска да става дъпна назад, за да си остави пространство на уме. Дай, върви, не остави! Върви напред, не остави, ти казах! Тя тази вече даже не играе. Играе, може да дигне кръка за една секунда и да свърши. Виж сопите мерца. Възари, да. Гледай, тримата да възари, то се прави, че не знае. And time is called. Ще видиш, докато има време, разбира. Няма